На много места по света има 5-звездни луксозни хотели с невероятен дизайн и изключителни удобства. При престоя в тях обаче липсва тръпката от нещо ново, нещо интересно и предизвикателно. Тръпката, каквато човек може да изпита в хотел с подводни стаи, например. Подобни места вече има в Малдивите, в Дубай, Фиджи, в Стокхолм. От края на миналата година Африка също може да се похвали със своя първи хотел с подводна стая. Намира се на райски архипелаг Занзибар, близо до бреговете на Танзания. Мястото е магическо, а изборът му съвсем не е случайен. Занзибар е известен със своите бели плажове, тюркоазено-сини води и зашеметяващия живот в тях, сред който можете да се гмурнете. Може даже да спите в стая сред Индийския океан, а около вас да плуват различни цветни риби. Уникалният хотел Манта Резорт се намира на остров Пемба, който е част от архипелага Занзибар. Невероятното място е проектирано от шведа Микаел Генберг, а зад създаването на хотела стои екип от фирмата Генберг Underwaters Hotels. Именно Микаел Генберг е човекът, построил първата подводна хотелска стая в средата на Шведско езеро. Новото занзибарско съкровище е закотвено само на 4 метра под повърхността на океана. Плаващата подводна стая всъщност предлага три нива. Първото е покривът, върху който гостите на хотела могат да се излежават през деня и да правят тен, а вечерта да се наслаждават на нощното небе, обсипано с хиляди звезди. Втората част е палубата, която се намира на нивото на морското равнище. Третата част е същинската – спалня с прозорци, откриващи перфектна гледка към близкия коралов риф и десетките видове риби. Цената за една нощ в подводната стая – $1500 за двама души и $900 за един човек. През нощта подводните прожектори около прозорците на спалнята привличат морските обитатели, включително топоди и скатове. В този момент човек се чувства сякаш е част от магическо морско приключение. Гмуркането също е част от програмата, която не е за изпускане. Няма много други хора наблизо, всъщност единствените са от персонала. Затова Манта Резорт е много удачен за двойки, които искат да прекарат известно време далеч от другите. Изгмуркането е така. Страхотно, тук сте само вие и рибите. Усещането се допълва от девствените плажове с чадъри и легла, изработени от палмови листа, които са съвсем безлюдни.